хора, така, пак почнах да снимам. Да, най-накрая почнах. Просто нямах... Първо искам да кажа, че нямах възможност да снимам, защото нямах нет. Не можех да качвам и просто нямах никаква възможност. Но сега съм подготвил една игра, която може би не знам, може и да я знаете, но няма да бъде изтеглена, а ще бъде в интернет. Така. Играта се казва King's Row. Да. Първо трябва да се регистрирате. И на мен сега не знам защо не ми иска да се логна. Но то някакъв път така прави. Сега да изчакаме да ми се заради. Много яка игричка е. Аз двамата ми герои съм ги развил, те са 3. Затова ще поиграя с третия ми, който е адски слаб. Почти не прави никакъв демидж. Така. След малко. Ето го, Уизърда. Значи това са арчера, стрелец, рицаря и Уизърда, магиосник. Аз ще играя с Уизърда, защото виждате, че ми е 7 левел и съм отключил само такова. Отключил съм само 3 магии и нищо са. Тези двете не ги гледайте, те са от рицаря ми. Затова ще си ги пребера. Играта първо не е такава. Първо е много по-различна, ама аз сега като съм развит. Да, сега отивам. Почвам от първото ниво и ще го играя на нормал. Защото така да разберете за какво става дума. Докато съм още така по-слаб, че вижте, взимам им по 4 демидж. Така, това са първите нива, те са адски лесни. Трябва да ги видите те с какво ги правя, като съм с по-висок. Вижте сега колко време трябва да го бия. Ма просто няма смисъл да... Така, това беше една от магиите. Хубаво, аз харесвам доста арчера и уизарда, защото могат да бият отдалече, ма пък са ми слаби. Това ми е слабо. Уизарда ми е слаб. Арчера ми е силен колкото такова. Арчера ми е силен колкото Кнайда. Малко по-слаб е, ама е почти същия левел. Така е. Я да пробвам и тази магия, аз не съм я виждал до сега. О! Добре. Както казвам, с Уизърда не играе често и това се вижда сигурно. Така, това мисля, че е по-хубава пръчка. Дано да е. Да, по-хубава е. Камъните, ако искате да енчантвате, си ги взимайте, ма аз много не се занимавам с това. Не! Как ще я продам, бе? Леле, майко. Без да искам я продадох. О, боже. Други арчери. По-нататък в играта има толкова силни.
Така, с Q и W се хелвате, стига да имате храна, такива, нали? То сме оцели. Стига да имате храна и такива неща. Айде, то само ме оцелва. Защото се занимавам с тези. Така, трябва да бягате от стрелите, но аз нищо не го правя. То се е малко гаден, а пък е първия бос. Добре, как не? Само дето аз не използвам магиите. Така. Убий го. Така. Първо те пуска с една магия. После отключваш другата и така нататък. Сега... Малко лагва, като се пускаш тук. Чудес, ще поиграя с арчера и накрая ще видите Кнайда. Арчера не е кой знае какво, но аз си го харесвам. Хубав. Яко изглежда яко. Изглежда яко, да. Сега ще играя второто ниво на нормал с арчера и ще ги избивам. Най-вероятно. Изглежда ви, че е също, но не е също. Вижте, на един... То се умря на един удар даже. На два удара ми умират. Ето пак. Ще ви показвам магиите една по една. И трябва да си купя моркови. Не, я да го ви това. Не е по-добро от моето. Продавам го. Така, сега трябва да дойда и да си купя храна. Аз глупости говоря вече. Трябва да дойда и да си купя храна. Къде да отивам и аз не знам. Гледайте втората магия. Това не е втората. Чакайте. Не, няма смисъл да я използвам за това. За вълци. Магиите се използват само ако искаш да се защитаваш или да убиеш нещо по-бързо. Тази втората магия отдръпва. Ще видите какво прави много яка. Взимаме им по 52 на тез. Аре бе, искам нещо предизвикателно. Хора, да знаете, че аз имам тук и още една магия. Ето я таз. И таз също. И... да. Ще ви ги покажа. Achievement. Daily Achievement. Нямам място. Как да нямам място, бе? Добре, ще спя тази божанка. Така, Daily Achievement. Collect. Сега ми даде ето тези неща.
XP-то, това се отваря. Един път ми се беше паднало 10 000. Бях доста щастлив. А сега по-шумка. Скривам я. Аз да не я продадох, бе. Без да искам, може да съм я продал. Не знам. Убивайте пилетата. Между другото. Да, можете да биете критикали, между другото. Тук е боса и ще се използвам най-вероятно всички атаки. Скарите се от мен. Това беше втората. Третата. Четвъртата. Петата. Да, трябва да намеря време да я сменя. Това, бързо. Така. Тази няма да върши работа сега, ама... Те го бият, нали, и ти можеш да ги стреляш. Сега това. Ох. Така. Бум. Бие му ток. О, някой път не остава толкова дълго. Давай, мат. Ядосам го. За мен много яка магия е и тази. Тази е яка, защото го дръпва. А, не, сега не го дръпва явно. Така, убий го. Така, това не е хубаво, защото аз имам по-хубави неща. Деца повече защита. Така. Сега. Искам да видя едно нещо. Така, чудя се какво ли ще стане, ако направя така. Нищо. Изхабих си диамантите за нищо. Добре. Между другото имах 200 и няколко, ама... Имах 200 и няколко, ама ги изхабих. Хора, трябва да приключвам, защото стане доста дълго и YouTube пак няма да ми позволя да го кача. Не го снимам за втори път, ама е имало клипчета, които са се получавали така. Затова... До скоро!